с помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. Елате, момчета, всички! Всички! Това, което се случи днес, няма аналог на футболната история на България. ЦСКА е славен клуб. Любов на повече от половин България, гордост на цялата държава. Каквото и да стане от тук нататък, човекът, който го допусна това нещо, няма място на стадион Българска армия. Аз не говоря от името на всички фенове, говоря от името на фен-клуба, говоря от името на сектор Г. Момчетата, които пеят и подкрепят отбора си от първата до последната минута, студ, мраз, пек, дъжд, вятър и така нататък. Навсякъде, не само в България, в провинцията, извън държавата, навсякъде. Ние обичаме ЦСКА. В момента нас ни е срам от човека, който управлява този наш любим и славен клуб. Това, което искам да кажа, господинът няма да излезе от тук, докато не си плати задълженията към българската държава и навсякъде. Но на момента трябва да се разкара. Ако той не може и не иска и не знае, вън от армията. Феновете сами ще управляват своя клуб. Искаме веднага господинът, който държи акциите на ЦСКА, да ги пусне, да можем да си ги закупим, да можем да си платим това, което трябва да платим. И искаме да управляваме сами своя клуб. Не искаме благодетели. Никой не обича ЦСКА повече от ЦСКА. Никой не обича България повече от българина. Искаме да бъде както Фрал, искаме да бъде както в Барса. Не искаме благодетели, разберете. Не искаме хора, които се кълнат колкото обича клуба. Искаме хора, които познаваме. Искаме хора, които са на този стадион. Искаме хора, които знаем, че са българи, почтени, честни, хора, които обичат клуба. Можем да се справим сами. Не искаме вече благодетели. Томов трябва да си отиде веднага. Томовците трябва да си отидат всички. Но преди това той трябва да си плати. Това, което го дължи на българската държава от 27 година, трябва да бъде издължено. Аз се срамувам. Срамувам се днес от моя президент. Срамувам се от човека, който управлява ЦСКА. Срамувам се от политиците, които допуснаха да се случи това нещо. Срамувам се от хората, които допуснаха да се случи това нещо. Снемаме своето доверие. Този човек не е желан на стадион Българска армия. Сектор Г го презира. По какъв начин мислите да го изгоните в Българска армия? Той сам се тръгне, това е положението. Има начин за всичко. С помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.